Едно удоволствие. Здравейте, аз съм Юлия и днес ще ви покажа как правя галактобрек, млечната баклава. Започваме с реденето на корите. Първо кора, опръскана с чисто масло, ред след ред, докато свърши първия пакет. След това добавяме вече приготвения истинно млечен крем. После отново кори напръскани с масло, докато свърши втория пакет. Разрязваме внимателно и печем до златисто. Докато е още гореща, заливаме с горещ сироп, който сме приготвили предварително от вода, захар, ванилия и лимон. Не покривайте, оставете да изстине на стайна температура, за да остане хрупкава и да запази онази любима хрупкава песен при всяка хапка. Бонус! За класическа баклава същата техника, но с орехи или шамфустък в средата. Ако звукът, който ще чуете, ще гаделичка сетивата ви, значи сте от моите хора. Ще се радвам да ме последвате, да харесате клипчето и да напишете в коментари още за повече лесни и вкусни рецепти. Благодаря ви!